Този ден продължава, уважаеми зрители. Делян Пеевски е изключен като председател на Движението за права и свободи. Решението е взето на заседание на Централното оперативно бюро на ДПС с участието на Ахмед Доган и може да бъде обжавано пред Централната контролна комисия на Движението. С друго решение, бюрото изключи и Халил Летифов, Станислав Анастасов, Искра Михайлова и Йордан Цонев като заместник-председатели и членове на партията. Мотивите, посочени в писмото, са, цитирам, системно нарушаване на устава на партията, на изпълнение на решенията на Националната конференция, на колективните органи на партията и на почетния председател на ДПС, които са поставили под риск единството на партията и нейното съществуване с идеите и философията на основателя на партията Ахмед Доган. За ситуацията пред нова говори евродепутатът от ДПС Илхан Кючук. Нека да си припомним какво заяви той. Решението е абсолютно легитимно и то се разполага в правомощията на почетния председател доктор Ахмед Доган, по-точно в член 9А, където ясно е записано, че той олицетворява непреходните ценности. А както е видно, през последните няколко седмици Делян Пеевски и групата около него поставят под съмнение основополагащите ценности на Движението за права и свободи. Когато има отклонение от тази база на Движението за права и свободи, съхранявана, утвърждавана, развивана вече 34 години, тук е ролята на почетния председател да реагира и да наложи своята воля. Той го направи чрез онова писмо, което имаше и знак за апел, лицата около Делян Пеевски да си подадат оставките, не го направи са. И когато моралната присъда не беше оценена от тяхна страна, ние трябваше да предприемем политически действия. Ако има съмнение за това какво е решението взето днес, лицата упоменати в него могат да се обърнат към контролната комисия. А малко след новината за отстраняването на Делян Пеевски и приближените му депутати от партията, отговор последва и от самите тях. В писмо до медиите Пеевски заяви, че, цитирам, е видял, че е имал сбирка на отцепници от ДПС, които са изключени от парламентарната група, след като се опитаха да откраднат марката ДПС, загубиха и партийното си качество, заявява Пеевски и продължава. Отново цитат. Това противоуставно действие показва хора, които живеят в паралелния свят на приказките от сараите. Тези хора трябва да разберат едно. Това е Европейска България, в нея всичко се случва по закон, допълва още Пеевски. Вчера вечерта от пресцентъра около Делян Пеевски казаха за нова, че ще се ограничат, само в рамките на това изявление. А заявката е, че това решение ще бъде обжалвано. Чухте и така приближените на Ахмед Доган, на почетния председател, според които в случая в лицето на Илхан Кючук, легитимно решение по член 9А от устава и имат възможност всички останали недоволни да обжалват. И тук има една заигравка, за която се говореше с оглед тайминга, но ще влезем в нея след мъничко, заедно с моите гости, журналистите Асен Генов, водещ на Контракоментар и заместник главния редактор на 24 часа Юрий Велев. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Хубаво е, когато имаме много новини политически, на които да говорим, а не да си смучим от пръстите, защото понякога и това се налага, тъй като има въпроси без отговор. Но в случая е още по-интересно, защото всеки ден се случват някакви нови неща, задават се избори. Представям си какво ще се случи в следващите два месеца до изборите. Но първо да разсъждаваме в тази посока. Тази война, защото това вече е война в Движението за права и свободи, докъде ще ни докара? Ще има ли влияние извън вътрешно партийния живот на самото движение? Добавям и разследването около заемите, кредитите от ББР с Румен Гайтански Вълка. Разследване, за което някои от колегите ми казват дори, че е стояло на трупчета и в момента се активира, за да удари именно по Доган. Артикулираното обвинение от Пеевски с въпрос към Доган, къде са 30 милиона от ББР. Изхвърлянето на Доган от ТЕЦ Варна онзи ден. И още вероятно неща ни очакват. Какво виждаме и ще има ли влияние отвън от движението? Извън него, като политически процес. Отвън върху движението? Не, извън вътрешно политическия живот отвън на политическата картина и терен. Аз мисля, че то вече се отразява и в голяма степен голяма част от процесите в момента, които тъкат в България, са свързани пряко или косвено с това, което се случва в ДПС. Няма как това да не е така, тъй като ролята на ДПС през годините винаги е била такава. Пряко или косвено те са участвали
като определящ фактор и в парламента, в законодателната власт, и в правителството, в изпълнителната власт. Но за мен по-интересен въпрос е, и аз винаги се опитвам да насоча там разговора, кога ДПС видяха кой е Делян Пеевски? Защото не по-късно от 2013 година вече българското общество, да припомня онези протести, когато той стана за няколко дена, за един уикенд беше шеф на Държавната агенция за национална сигурност, българското общество задаваме този въпрос. Нали, аз би го разширил не само кой предложи Пеевски, а кой всъщност е Пеевски, и ние сега виждаме. И отговор на този въпрос ни го дават самите, нека ги наречем условно лоялисти, нали, тези, които останаха около почния председател Ахмед Доган. Те казват, Пеевски има влияние в прокуратурата, Пеевски има влияние в изпълнителната власт, Пеевски има влияние в съдебната власт. Даже на ниво Европейски парламент, Европейски съюз, господин Кючук, нали, става дума за процедура, която да бъде разследвана, нали, да бъде разследван Пеевски за, именно заради санкциите, които са му наложени най-малко от две държави, Щатите и Великобритания, по техните антикорупционни, да ги наречем условно, закони, Магнитски съответно в Щатите. Така че ние виждаме кой е Пеевски и неговото деструктивно влияние в българската политика и българският обществен, а и икономически живот очевидно, а и медиен живот, тъй като атаките срещу неговите опоненти са и през медиите, които условно в разговора наричаме бухалки, и не само ние ги наричаме така, и те вече използват тези изрази. ДПС прозряха сега. Но и друг интересен въпрос е самия почетен председател. Кога разбра, че феномена всъщност е този деструктивен фактор за ДПС, така че се наложи да гледаме и тази вътрешно партийна драма, вече на национална сцена, да го кажем така. Нали? Всички следим с трепет и вълнение какво решение ще вземе поредната сесия на тяхното централно ръководство, тайминга какъв е, ще успее ли, кой ще подписва листите, нали, заявленията в ЦИК, кой държи партийния печат и така нататък. Така че, кой е Пеевски, ние, обществото и медиите, знаем от много време. Добрата новина е, че и ДПС разбраха. Господин Велев, неочаквана ли е тази война за вас? Между другото, през годините сме чували прогнози за това, че Доган и Пеевски в някакъв момент ще се изправят един срещу друг. Някакси това не се случваше въпреки тези прогнози. Изведнъж нещата придобиха точно този образ. Аз не съм точно депесолог, пък и май никой не е, защото... Знам, и аз не съм, и господин Генов да, в голяма, но голяма степен това, което дълги години се случва в ДПС, се знае само в ДПС. Не е неочаквано от гледна точка на това какво се случва с партийната система като цяло. То беше неизбежно да достигне и до ДПС. Мисля, това, което наблюдаваме два месеца преди изборите, е как българската партийна система преминава от твърдо в течно състояние, така да кажем. В смисъл, топи се. ДПС се тресе от битки, в БСП положението е неясно, а останалите партии са всеки в война с всеки и всеки в някакви вътрешни войни. И това са едни така плаващи пясъци, на основата на които, разбира се, след изборите на 27 октомври, как се прави правителство върху плаващи пясъци. Аз не мога да си го представя как ще се случи. Тоест прогнозата ви е по-скоро, че и след следващите избори пак ще е трудно да видим редовен кабинет и стабилно мнозинство в 51-я вече парламент. Прогнозата ми е, че ние живеем в времена на перманентна революция. Перманентна революция означава, че... Това не е лошо, стига да наводи до резултати. Не знам дали ще има резултати, които ще са добри за всички нас. Някакъв смисъл е лошо и мога да обясня по-късно защо. Добре, усмихнах се на депесолог, добрата линия. Искам да ви кажа, че малко по-късно Йохан Андай ще включим на пряката ни линия заедно с останалите гости, които очаквам тук в студиото, Ирена Тодорова и Колю Колев. И тогава очаквам от господин Андай, някакси му поверявам депесоложката така, функция. Защото има една много любопитна, ще го споделя сега с вас, започна да се коментира една много любопитна заигравка с времето. За това, че да, има право за обжалване това решение от страна на Пеевски и останалите изключени от партията, но първо това обжалване и изобщо становище се взима от контролната комисия на партията и чак след това може да се стигне до обжалване вече пред съд. Въпросът е, че контролната комисия разполага с 3 месеца, за да се произнесе, а изборите са след 2 месеца и това поражда въпроса всъщност... Кой контролира контролната комисия? Кой държи контролната комисия? И на практика как ще се явят хората, които вече не са част от
обкръжението на Доган, Пеевски и всички останали, как ще се явяват на следващите избори? То това е любопитният момент. Ако наистина нещата стоят по този начин. Допускате ли второ ДПС като нов политически субект, който да бъде регистриран? Нямам представа, чисто юридически 2 месеца може и да е достатъчно, за да се формира нещо подобно. Ако правилно разбирам въпроса, ще импровизирам с отговора върху вашия въпрос. Наистина, може би нещата се свежат от това, кой държи контролната комисия. Струва ми се, ако Доган има контрол върху нея, ние може да видим много бързо решение. Тя да се произнесе, че решението е законово. Или обратното, пък може да проточи във времето, за да няма време със съдебно решение да се обесили и Пеевски да атакува в съда. Да. Така че да, може би наистина от действието на контролната комисия ще разберем дали Доган си е върнал контрола върху ДПС. Тоест, ако комисията отложи до последния момент след изборите, времето, в което Пеевски няма да държи печата, очевидно с това решение, тогава, а всъщност то как може да се използва това решение, нали, ако не мине през съда също така. Наистина, може би тук ДПС-лози трябва това, да... Това, което прочетох вчера и се разискваше в мрежите, е, че едно тупане на топката, което ще постави пред изпитание Пеевски и неговите депутати, как ще се кандидатират за следващия... Въпросът с листите, с регистрацията на партията за изборите... Това нали... също е голям въпрос. Трябва да има съдебно решение, кое представлява. В момента по... Доколкото разбирам, след промяната с двамата председатели, и двамата представляват солидарно и, и по-отделно. Нали? И Джевдет Чакъров, и Делян Пеевски. Но сега така, при това решение за... Интересно ще бъде. При това решение за изключване... Нещата сега явно... Да много е интересно. Да, той е юридически казус това вече. Да. Това е юридически казус и въпрос на административно-правни процедури, защото доколкото разбирам, вчерашното решение ще бъде оспорено, обжалвано. В крайна сметка трябва да се стигне и до някакво съдебно решение. Дали това съдебно решение обаче ще дойде преди момента, в който партиите почнат да се регистрират, това е интересният момент. И всъщност какво ще се случи в момента на регистрация на партиите? Как ще се регистрира сегашното ДПС? Какви листи? Една листа, две листи? И кой ще вземе марката в крайна сметка ДПС? Освен това, това, което не е известно, е интересно какво се случва в хората, които живеят в Родопските и Кърджалийските села. Всъщност това е най-важното. Какво се случва според вас там? Не знам. В смисъл това е и социолозите според мен не го знаят. Дали хора там да анкетират, не съм съвсем сигурен. Не е лоша идея да се проведе. Това е интересно. Какви са нагласите на хората? Крайна сметка от това зависи и вота. Така е, да. За ДПС. Добре, господа. Спираме с темата за ДПС в този разговор. Ще продължим в детайли с следващите ми гости. Се надявам да влезем и в повече детайли в юридическата част на нещата по отношение на легитимността на това решение и устава на партията. Имаме нов служебен кабинет. Господин Велев направи една прогноза, че едва ли и след следващите избори ще се стигне до редовен кабинет и до стабилно мнозинство. Борисов на 23 август, тук съм си отворила един линк, каза, че намерили съратници за техните идеи, няма да се интересува кои са. Дали е Пеевски, Доган, Костадинов, със всеки ще може да сподели отговорност. Същевременно от ППДБ казват антипеевски коалиция, единствената възможност. Какво мислите, господин Генов? Отново стигаме в... Според мен въпросът стига до там отново за смисъл и съдържанието на българската политика. Когато заложиш ясни рамки на това какво правиш съответно в парламента или в изпълнителната власт, хората, избирателите, всички ние знаем какво трябва да очакваме от теб. И когато тези рамки не са ясно заложени, когато хоризонта се размива някъде там, тогава е възможно това, което се случва сега. Сглобки, всякакви там коалиции, тройни, четворни, още от схемата 3-5-8 на времето. Мнозина я помним тази прекрасна форма на управление в България, която имаше тогава. Сега това, което се случва в момента, нали, с този служебен кабинет втория, и това, което ще последва евентуално след тези избори, е просто продължение на точно тази ситуация на липса на съдържание в българската политика, струва ми се. Ако се вгледаме конкретно в ситуацията сега, отново споровете са около кой е вътрешният министър, какво прави този кабинет и какви функции има. Вижте парадокса, в който ни постави господин Главчев. Бившият служебен премиер Главчев каза, че няма да номинира еврокомисари. Новият служебен премиер Главчев
прехвърли топката на парламента и на парламентарно представените партии, които пък от своя страна са в парламентарна ваканция. Сега, на кой главче да вярваме? Бившия служебен премиер Главчев или настоящия служебен премиер Главчев, който казва, ние ще номинираме еврокомисари. И от тук пък номинираме, вече имаме 4 души. Някакъв кастинг тече в момента, нали, за еврокомисари, но нито веднъж не чухме отговор на въпроса какъв ресор искаме ние да получим. Давал съм примера с Гърция, която поиска транспорта. Чехия изпраща ядрен експерт и иска енергетиката в Европейския съюз. Ние, България, с тези 4 номинации, какво точно правим? И се налага усещането... Да ги кажем. Велислава Петрова, да. Екатерина Захариева, Станишев, който евентуално така очакваме да номинират от БСП. И Искра Михайлова от Движението за права и свободи. Това са към момента. Но може би ще се появят още. Може би ще се появят още. Пък, той пък прехвърля ни главче топката към парламента. Но усещането, че за пореден път търсим работа за човека, а не човека, който да свърши работата, се налага в българската политика. Смяхме се с вас преди ефир за определен дипломат от кариерата, което го чуваме периодично през годините. Да. Да обясним всъщност какво е това нещо. Аз, нямам обяснение какво е това. У мен се налага усещането, че става дума за определени клики във външно министерство, които... Какво значи дипломат от кариерата? Човек, който просто години наред е сменял етажите в сградата. Иначе красива сграда, архитектурно произведение със сигурност. И нищо повече от това. Има ли добавена стойност това определение? Ами, няма добавена стойност. В световната дипломация в момента виждаме как тя се променя пред очите ни, ако щеш дори по начина, по който Украина и Зеленски правят дипломацията в момента. Дипломат от кариерата в България, в нашия случай, а и в конкретния случай, означава просто на някой баща му вече е работил във външно. Той е подготвен от малък, пращане да учи някъде, защото средата тогава е позволявала, комунистическия режим е позволявал точно определени деца да учат на точно определени места в чужбина. И това е произхода, а не качествата, способността на някой да свърши една или друга работа. И сега да се върнем към сегашният външен министър и с това ще приключа, за да може... Господин Кондов, да, който до момента беше заместник на Главчев. Той беше заместник на Главчев, но той беше номинация за външен министър служебен в кабинета на Гълъб Донев. Точно. И при Кожарева също мисля, че така, беше... Но и при неговото заместник външно министерстване, да, при господин Главчев външен министър, mm-hmm, се случиха два знакови скандала в българската дипломация. Единият е визите, Сребърница със сигурност, и визите. Представете си ситуация, в която някой пратеник на държава в ООН специално откаже да не е съгласен с политиката на държавата. Значи той или бива уволнен, или подава оставка в знак на несъгласие. Дори в Русия се случва това нещо. У нас и двата казуса останаха с почти никакво отношение от страна на държавата. С медиен шум за няколко дни. Медиен шум, да. Така че дипломат от кариерата в нашия конкретен случай, уви, е израз с лишено съдържание. Вътрешният министър, нали, виждаме, и той е професионист от кариерата, въпреки че трябва да е политически кабинет. Очевидно, това е логиката на начина, по който се прави властта. Външният министър е дипломат от кариерата с няколко скандала зад гърба си. Много интересно за МВР, се сещам, че когато е изгодно, казваме, че той е професионалист от системата. Да. В други ситуации казваме политическо лице. Да. Господин Велев, ако трябва да направите вие един така обзор, хайде да не е обзор, равносметка на новия служебен кабинет, не че имам... Аз да ви кажа честно, почвам да си мисля, че няма кой знае какво значение вече, но с оглед на изборите, вероятно МВР ведомството е ключовото факт. Като функция на служебен кабинет имам предвид. Сега голямата там тема... Там беше ябълката на раздора. Голямата тема на този служебен кабинет беше поста на вътрешния министър. Сега изведнъж наистина се стигне и до еврокомисар. Няма наистина... Проблемът е, че няма обща визия нито за човека, нито за... Ама и време няма. Време също няма. Три дни или останах? И време също няма. Да. Аз не съм сигурен, че вътрешният министър и неговата функция в изборите е точният дебат, който трябва да водим в момента, защото има други, сякаш по-важни неща. Например, това, че 500 000 души в България са на режим на водата. Това е огромен проблем. Тези 500 000 души, нали си представяте на тези избори, дали ще гласуват или как ще гласуват? Представям си какво си говорят пред телевизора вече, когато гледат новините. Да. Даже. Това е... Вода има, вода няма.
започнаха протести вече. Защо се стигна до това? Защото пак няма обща визия. Години наред няма обща визия. Вода има, не са виновни климатичните проблеми. Виновна е, че държавата няма визия, няма план какво да прави по въпроса. Сменят се министрите, а ниските ешелони не вземат никакви решения. Междувременно водата се губи, тече и 500 000 души ще гласуват или няма да гласуват, но как ще гласуват, това е притеснително на фона на това, което преди отбелязах, че партийната система и нейните консенсуси започват да стават в насипно състояние, защото се отваря пространство за или някакви радикални партии, или някакви радикални решения. Възможно ли е това нещо да се случи сега на тези избори за радикалните партии, за някакви нови политически субекти, по примера на появата на величие заради ниската избирателна активност, казват от една страна? Има и друга спекулация за преливане на някакви гласове, за да се появяват такива формации. И третата гледна точка пак спекулативна е явлението TikTok, YouTube, Facebook, т.е. добрата работа в платформите на тези хора. Ако върнем нещата пак на това, че в България се прави и наблюдаваме политика без съдържание и без същност, без истинска стойност, тези крайни и радикални явления, тя ги има във всяко общество и у нас, струва ми се, можем да се доверим и на социологията, и на политологията, че те са ограничени. Те имат своя сегмент, без тях не може. Не можем с някакви и не трябва с силови средства да ги отстраним от политическата игра. Т.е. тях ги има. Нали? Хора, които си купуват билети за участие на форума на БРИКС, нали, ще има винаги. Това е факт. И то най-евтиният възможен билет с право на посещение на кафето. Нали? Да, да, ясно е за какво намеквам. За делегацията на Възраждане в Москва. Но когато се прави такава политика без съдържание и без стойност, тези радикални елементи, те запазват своят сегмент, своят обсег, да го кажем така. Тези няколко десетки или няколко стотин хиляди гласа, но като цяло пада избирателната активност, защото хората всъщност наистина виждат, и това вече не е моя шега, нали, че търсиме работа за някого. Нали. Има такива и депутати, включително, които многократно са предлагани за какво ли не. Даже вече шегата, нали, има и жена му да я назначим някъде, за да си намерят, нали, цялото семейство работа. Не е важно в момента за кого говоря. Принципът е пример универсален. И когато ти не предлагаш такова съдържание, с което да увлечеш след себе си хората, ако щеш дори, колкото и звучи тривиално и клиширано, ние нямаме политически лидери. Нито Пеевски е политически лидер, нито Борисов е такъв политически лидер, нито в ППДБ, там пък нещата са плачевни в момента и те са в насипно състояние от към идеи, от към лидерство и така нататък. Всяка една от тези структури има своя сегмент и го държи с някаква определено заклинание, да го кажем така. Нали, ГЕРБ се установиха като партия през дългия престой във властта, нали, типична етатистка държава с огромен ресурс във властта, което им дава възможност и, разбира се, присъствие по места, което им дава възможност да се възпроизвеждат. Може би ще паднат още под 600 000, 550 000 гласа. ДПС е партия, която ясно как държи своя електорат. БСП залага на соцносталгията и почти нищо повече извън това. Възраждане възлага на тоталното отречение, нали, отричане на всичко, което България постигнала през тези 30 години. Тогава хората губят своето отношение към политиката, дистанцират си, казват разговорни израз, какво ще им гласувам на тия. Но тези твърди ядра, около няколко явления, те продължават. И всъщност така тяхната тежест относително се увеличава. Това ще се случи, може би, и на тези избори, колкото и да не ми се иска. Благодаря ви за това участие. Господин Велев, финални думи по този въпрос, наистина, за това. Аз много се надявам. Вие посочихте и темата в случая. Да, много се надявам след 6 месеца да не стоим тук пак в това студио и да не водим същия разговор за следващите парламентарни избори. Да. Нищо чудно. Нищо чудно, господин. Аз ви благодаря. Изпращам ви наживо от студиото, защото следващия ми разговор е от разстояние. Очаквам Цветлин Йовчев да е на нашата линия. Очаквам ви отново и вас, за да продължим този разговор. Надявам се в по-добра посока, оптимистична, и така да изглежда много по-спокойна политическата карта. А сега, уважаеми